Отдавна си мечтая за среща романтична. Но при мен нещата явно се нареждат по-различно. Не съм избирала да съм такава. Обаче избор друг, разбира се, не ми остава. Един екип сме и от нас зависи да спасим света, опасност, щом надвисне. Признавам, трудно е да мисля за това, щом сърцето ми е в плен на любовта. Силата